Здравейте и добре дошли на тази малко по-различна презентация. До момента всички, аз ще ги нареча колеги, условно, ви учиха как да бъдете малко по-добри IT-та. Аз ще ви разкажа нещо малко по-различно, което е не по-малко важно. Преди това искам да започнем с простичен въпрос. Кой съм аз? И казано е, че ако човек чете Библията достатъчно съсредоточено, може да намери отговорите, цитати за всичко. Да, аз съм този, който ви учи какво да правите, за да не се налага да идвате при мен. Всички неща, които ще ви разкажа днес, са основани на работата с голям брой IT-та. Вие сте тук в качеството си на хора, които искат да подобрят своите IT умения. Проблемът е, че често се случва една обратна корелация, една обратна връзка. Колкото по-добри IT-та ставаме, толкова повече си прицакваме здравето. А това не трябва да бъде така и може да се случи по друг начин. Накратко, с какво се занимавам? Давам акъл, давам взор, правя анализ, асистирам и пререшаването на казуси и проблеми и подобрявам процесите на хората. Хорските процеси, информационни процеси, макар че те пак са информационни процеси, всичко информация. На презентациите тези дни не го видях, но като цяло винаги много ме кефи как някой човек, който се занимава с IT, има в CV-то и в биографията си ресурси, които използва, пише на Java, пише на C++, няма да изброявам повече, понеже не ми достига познание тук. Аз също ползвам различни технологии, ползвам свободни тежести, ползвам дори HTML, различни упражнения, собствено тегло, използвам аналитично мислене, използвам креативно мислене, шоколадни пудовки, много добро настроение и задължително винаги трябва да има по-малко простотия. Простотията винаги е била подправката към доброто настроение и за да не се набива много на очи, понеже хората имаме тенденцията да се съсредоточаваме върху нея, нека да сменим този слайд. Празен слайд, чудесно. Нека да видим какво ще се случи, като натисна още веднъж. Добре, нищо не се случва. Пробваме с мишката. Да. Днешната лекция беше записана, всъщност тя е записана все още в тези готини баджове и в програмата Спорт за по-добри IT специалисти. В интерес на истината, вие участвате в една огромна конспирация. Това не е истинското име на лекцията. Има официално име. И то е клик. Как не бъдем тъпаци в IT? Сега, има хора, за които думата тъпаци носи отрицателна конотация и аз не ги виня за това. Ако разгледаме Библията, там е един много хубав цитат на Папа Аврелий в III. Тъпаци ще бъдете ви, ако правите той, що е във ваша вреда. Тоест, за да бъдем добри IT специалисти, е нужно да развиваме предимно своя ум. Между другото, има ли фенове на косинурките нинджа? Тук има там страхотни страхотни. Любимия ми антагонист. Така. Има обаче едно нещо, което има огромен необятен капацитет да ограничава интелектуалните ни способности. И това не е алкохола. Това е алкохола също може, но това е нашето тяло. В случая в комбинация с алкохола. Е,
Едно от нещата, което разказвах сутринта на най-ранобудните и най-недобилите от вчера, е, че всъщност нашите тела са създадени за уникално натоварване. Те могат да понесат уникални натоварвания, могат да развият невероятна сила, могат да преодоляват невероятни разстояния като тичане, могат да карат много време без сън. Като цяло, ние може да ги натваряме много повече, отколкото... Не, имаше един човек, който можеше да се го представи, но в момента не е в залата. И какво правим в днешни дни? Използваме това невероятно творение на природата, да ни транспортира мозъка от леглото до туалетната, от туалетната до машината, до каничката за кафе, от каничката до кафе, не бързайте, господин, от каничката до кафе до колата, от колата до офиса и наобратно, време на време минава през туалетната, да, нека не забравяме кръчмата, кръчмата, втория дом на програмист. Звучи малко като лозунг от близкото минало, не чак толкова забравено. Сега, напълно съм наясно, че много от вас много силно, много силно ги боли фара. Тренировки, ала бала. Да, ми тука печено праси и червено вино и ме чакат върху. Знам. Болката е непоносима. Искам да ви призная нещо. Мен също много ме боли. Събуждам се сутрин с крясъци. И няма нищо лошо в тази болка. Лекарите го диагностицират като ГБС или генитален болков синдром. Опитите ми с хора, с които съм работил, работя с доста хора от IT средите, всъщност показват, че генеталният болков синдром е един от основните ключове към успеха. Въпросът е, че той ни помага да се справим много по-лесно с трудните ситуации. Разбира се, това не означава да сме безотговорни. Това означава, когато нещо е трудно, да не се психираме. Това означава да правим нещата, да си позволяваме да правим нещата по иновативен начин, да не забиваме в клишета. Така че, ако наистина изпитвате подобни болки, бъдете горди със себе си, те могат да бъдат ваш приятел. Време е да вкараме малко повече наука в нашата презентация. И тя е следната. Надявам се да съм нагласил кликовете добре. Е, да видим. Да. Ако се изпълнене едно или повече от следните условия. Така, номер едно. Не можете да качите стълбите до третия етаж без да се задъхате. Тук, между другото, има едно страхотно стълбище. Може това да го броим за третия етаж. Седях известно време на стълбите и мислено си отбелязвах колко души идваха за... колко души идваха за пахтяни. Изкачили тези два семпли етажа. Нещичко. След това се сетих за шерпите, които тази година няма да носят никакъв багаж до Еверест, защото някаква лавина затрупала част от тях протестират. Неприятна работа. Те скачат малко повече стълби от нас. Доста хора чух следния коментар. Здрасти, как си? Добре, следващи. Втора точка. Редовно се разболявате, т.е. сила на имунната система. Много важно. Тялото се разболява само в крайен случай, само когато има да изчисти нещо или когато има да се справи с нещо. И за да се разболее, ние трябва да сме му създали
необходимите условия. Или т.е. да не сме му създали условията е здраво. Следващата точка от темата е, по-лесно е да ви прескочат, колкото да ви заобиколят. Това, разбира се, не е толкова лесно да се постигне, защото иска се дългогодишна практика, иска се много усилия, инвестират се време и ресурси, но с много усилия на волята е постижимо. И обратния път е постижим. Разбира се, трябва да инвестираме толкова, колкото сме инвестирали, за да стигнем и до там. И последната точка, до който едно IT, за съжаление, доста вероятно да стигне в един и друг момент от живота си. Боли ви едно или повече от следните кръст, гръб, колене, в случая пара не е включен. Пара. Там болките са отделна категория, не ги бъркайте. Сега, ако се изпълни едно или повече от тези условия, то сега ли след време и вие и интелектуалната ви продуктивност е доста вероятно да страдате. Съдба. Ама аз се чувствам добре. Отваряме Библията. Можем да разберем, че не е било зле едва след като ни стане по-добре. Евангелие на Марко, 24 стих, 3-та линия. Тези дни си говорих с доста хора от участниците в тази конференция. И не един и двама от тях ми споделиха как всъщност абе, на мен си ми беше добре, пиех си, ядах си каквото ми падне и така нататък. И това беше докато не открих спорта и тогава установих в един момент, няколко месеца по-късно, установих, че това, което преди съм смятал за добре, сега смятам за пален парцал. Чувствам се добре. Това е сравнителна категория. Тоест, чувствам се добре означава чувствам се добре в сравнение с това, което ми е познато до момента. Тоест, ако до момента ми е било познато да ям огризки, да ям развалена храна, ако аз продължавам да ям такава храна, за мен сравнение с, примерно, преди, когато съм живял в пустинята и не съм имал никаква храна, се чувствам по-добре, понеже имам нещо. Следващия момент, някой започва да ме носи по един Big Mac всеки ден. И аз казвам, открих най-яката храна, бате, ти си най-големи. Да. Ако смятате, че се чувствате добре, ако смятате, че сте на 6, най-вероятно грешите. Но това, което искам да ви кажа е, дайте си възможност да опитате нещо ново. Дайте си възможност, положете усилия да промените нещата и вижте как се променя живота за вас. Сега ще направим един много специален тест. В училище редовно го правихме, само че не се казваше така. Сениха ни под друга скала. Ще използваме специален уред. Сега представете си, че държите един тъпомер в ръка. На него има една скала. Следващите слайдове са нещо като тест. Ще има въпроси, на които ще може да отговорите с да и с не. Като единият отговор ще движи скалата в посока червено. Другият отговор
кажем, че ще я балансирам. Първи въпрос. Правите ли нещо с тялото си? Различно от седене, лежане и стоене прав на едно място. Супер. Само няколко примерчета. Става въпрос с различни спортове, може да са дълги разходки, може да са йога, може да е танци, бойни изкуства, плуване, давене, без давене, тичане, бавно ходене, бързо ходене, бързо плуване, бавно плуване, бърз фитнес, бавен фитнес, няма значение. Ако правите нещо, каквото и да било различно от седене, лежане, стоене, прав, да, лежане прав е трудно, то стрелката клони в положителна посока, клони в посока обратна на червената скала. Ако обаче не правите нищо, стрелката бие яко червена. Втори въпрос, да. Насякъде ще има едно такова бутонче, просто така да ви излиза като котвичка, да, не прави ли ги те неща, не ги ли прави. Сократ, освен че е бил философ, освен че е бил мъдрец, той е бил и боксер всъщност, или еквивалента на това, което днес наричаме ММА, а гърсите са се маризили, разбира се, са тренирали стабилно. Та Сократ е казвал нещо на английски, не знам откъде знае английски. Което аз ще ви го преведа на софийски, защото че не съм от София, с лека интерпретация. Написаното на английски, който не разбира английски, ще трябва да ми се довери, то звучи. Бате, много тегово, ако не тренираш. Ще бъде голяма срамота, ако не разбереш, че всъщност може си голямата работа, пък ти не го правиш. Това е приблизителен превод на софийски. Продължаваме с нашия тест. Сократ беше само така малко. Даде пример, че физическата подготовка и това, че е ял бойна вероятно, защото нали, няма човек, който да се занимава с бойни изкуства и да се бие и само да бие. Нали, ако биеш, те ще те бият. Това го е казал още Хермес Трисмегист по време на Третото египетско царство в мистичните школи. Добре, той е казал каквото е горе такова и долу, нали, каквото е било такова и ще бъде, но принципно, ако биеш, теб ще бие в същия ресор. Въпрос. Практикувате ли различни физически активности? Различни. Т.е. различни физически натоварвания. Йога, силови тренировки, тренировки за кондиция, различни видове, черни човечета на бял фон. Зелено или червено? Гора от гласове. Чух, че те има. Това е малко, доста голяма гора. Ако сте отговорили с не, стрелката се отклонява лекичко към червената скала. Давате ли си зор? Не. Давате ли си зор по време на тренировка? Или по-скоро го карате така лежерничко? Колкото се разкачате, колкото да създадете малко социални контакти в където ходите, в фитнеса, в гората, да и различни места. Гората се създават интереси, социални контакти. Мечко, бягай! В интерес на истината, иска да ви кажа нещо по предишния слайд.
което е свързано с 5 слайда преди това. Радвам се, че ми следите мисълта. Като казах в началото, че тялото е създадено, за да понася огромни натварвания, че може да развие уникални способности. Това беше свързано с предишния слайд. Хубаво е, ако не едновременно, то в зададен период от време да потренирате за малко повече сила, за друг период да потренирате за кондиция. Трети период може просто да си го мести от един кръчов в другия и да наблегнете на софтуерния университет, да по-разтегнете, след това да тренирате сила и кондиция. Хубаво да има различни натварвания, хубаво и да се забавлявате, карайте някои танци, те са много добре на психическото и емоционалното здраве. Като става въпрос за тренировки и за конкретна тренировка, ако никога не си даваме зор, то никога няма да дадем на организма, на тялото ни, необходимите стимули, за да се адаптира и да повиши, да подобри възможностите си. Да стане по-силно, да стане по-издържливо, да стане по-гъвкаво, да стане по-супер готино и невероятно. Ако обаче винаги си даваме зор, е вероятно да не успяваме да се възстановяваме добре и в един момент да спрем да прогресираме нещата, да върват надолу, да се контузим, да ни писне, да ни заболи прекалено генталите и така. Някой може да ми помогне с поговорка от фитнес залите, която да е различна от без будеж няма растеж. No pain, no gain. Да, всъщност no pain, no gain, но съжаление тя повече отива на no brain, no pain. Може да вземем частичка, може да вземем частичка истина, нея, която да ползваме себе си. Но не забравяйте, че тя наистина отива към no brain, no pain. Представете си, че сега сме към средата на май, инвестирате юни и юли, давате всичко от себе си, правите невероятен режим, купувате суплементи, скъсвате се от тренировки, подобрявате значително и забележимо формата си за морето и след това 9 месеца сте толкова. Ако не сме постоянни, ако тренираме една-две седмици, след това ни нямаме, няма как тялото, организма да се адаптира, няма как да се насложат всичките тези положителни изменения и адаптации. Така че трябва да има някакво постоянство. Да, тук явно не съм намерил подходящо изображение, за което се извинявам. Всъщност не се извинявам, сложил съм текст. И ако до момента сте изпълнили да кажем, по-голяма част от условията, умното трениране е едно от най-важните условия. Тоест, все пак на малко от вас, на никой, живота му се върти около тренировките, тук сме IT-та, аз даже съм програмист също, тренировачен програмист, но все пак мога да мине за някакъв програмист. Пиша малко по-различен код от вас. Трябва да знаем кога да тренираме здраво и кога да не си даваме толкова зор. Защото всичко около нас е стресор. Повече напрежение на работата е стрес. Тренировките също могат да бъдат стрес, ако са много усилени. Може да има някакви казуси вкъщи. Това е стрес. И ако си представим различните форми на стрес, като различни чучурчета в една чешма, е там по-нагоре, зад черната писта има една много хубава планинска чешмичка. Сещате ли си? Добре, аз не съм ходил. А колкото повече чучурчета има, толкова по-голяма трябва да е отдолу отходната тръба. И трябва да се повече сифонче, така да се оттича водата. И идва моменти, в които имаме много източници на стрес. Тогава е хубаво тренировките да ги даде малко на мейнтенанс, малко на поддръжка. Не е момента да се
да се раздаваме на макс. Трябва да си подбираме битките, трябва да знаем кога да натиснем и кога да отстъпим. Трябва да знаем кога да тренираме и кога да почиваме. И ако сме стресирани, сме смазани, въпреки това продължаваме да се пънем на макс и не може да се възстановим, шансът да се контузим е напълно реален. Шанса да изчерпаме жизнената си енергия също е толкова реален, че с по-ниската жизнена енергия след това да не може да си вършим качествено другата работа, да не може да обърне внимание на семейството си, на близките, на деца, на партньора, да хванем креативен запек и да не ни идват никакви идеи с дизайнерите, да не можем да си напишем кода и да не можем да открием бъговете. Затова не всичко е напъване, иска се и акъл. Сега, това като го прочета за мекото и за твърдото, у мен се възбуждат различни асоциации. В случая става въпрос за следното. Не, чакай ме. А, да. Мекото и твърдото всъщност са working in, working out. Working out, запознати сте, това са заниманията, в които ние инвестираме енергия и усилие, за да стимулираме тялото си да стане по-силно, по-издържливо. Working in са заниманията, които балансират напъването. Тоест разпускане, разтягане, размачкване, силомасаж. Когато има натоварване, надарено натоварване трябва да съответства съответната почивка. Трети закон на физиката. Колкото повече се натварваме, толкова повече трябва да почиваме. Малко по-различна интерпретация. Колкото повече зор си даваме, толкова повече трябва да разпускаме. Колкото повече се натягаме, толкова повече трябва да се разтягаме. И ако дългосрочно кантара отива в едната или в другата посока, резултира в дисбаланс и резултира в съответните адаптации. Ако прекалено много си почиваме, пригръщаме на целуваме го, борим се с възглавниците, търкаме столовете с дупето си. То след известно време ще не бъде много по-лесно да се търкаляме до работа, отколкото да ходим до там. Ако сме гледали много надъхващи клипчета в интернет на кросфитери, на трибойци, на бодибилдери или на най-маска силикона Сузана, сещате ли се? Добре, има фенове, радвам се. Надявам се фенове откакто почнем да тренира, не от преди това. Добре, тук по-малко хора знаят, няма проблеми. Господина с дизайна на YouPorn, той най-вероятно ще да е по-запознат. А, преподобра, ще. Не, тя е фитнес-тренер. Това е радвам се, има запознати. Супер. Да, ако сме гледали много такива клипчета, става просто тренировъч, не за другите. Много се надъхваме, искаме да станем много здрави, тренираме всеки ден, един ден дигаме тежести, втория ден правим интервални спринтове, третия ден правим кръгови тренировки, четвъртия ден повтаряме и почиваме, когато се контузим. А да, контузваме се, прегаряме, така че хубаво да ги балансираме. Поне едно към едно, твърдо към меко, моля без асоциации. За различните хора е различно, имат някои хора, дето твърдо тук към мекото трябва да бъде 1:2, 1:3, и което не значи един мъж с две стрижи. Не съм казал, че съм против. И
Неминуемо с толкова слайдове ще стигнем до въпроса, който дори не е въпрос, защото завършва с удивителна. Нямам време. Кой помни минута е много? Всичките 50%, супер. Това ми беше много противно човече едно време. Хората мислят, напъват се. И това беше едно от първите тролчета по телевизията. Знаеш, на теб ти вече свършват въпросите, знаеш, че другият те води, защото отговорил на 8 въпроса, ти си на петия. И на 50-та секунда и това е да вика, няма време! Добре, мислиш, че ме мотивираш така по дяволе? И това се случва примерно 25 години преди Facebook страница на Кирил Методий обратно съберат 10 000 почитатели. По въпроса с нямането на време, искам да ви кажа следното. Всичко е въпрос на приоритети. Ако нещо е важно за вас, вие го правите. Ако софтуерен университет е важен за вас, вие си правите задачи, не спите, предавате ги на време, ходите на каквото ходите. Работата е важна за вас, ходите на работа. Близкият човек е важен за вас, отделяте му време. Тоест, ако нещо е важно за вас, вие ще направите време. Съвсем за кратко искам да ви разкажа. Едно момиче тренира при нас. Тя е студент. Не сега да не кажа, че учи две неща, но при всички случаи завършва 4 годишна специалност за 3 години. Преподава танци. Ходи на танци. Мисля, че работеше и допълнително. Идва и на тренировки при нас скоро 4 пъти седмично. Прави време. Отделя време за нещата, които са важни за нея. Много интересно беше преди 3 месеца, когато беше в сесия. Установили сме, че ако искаме да се възстановяваме по-добре от тренировки и ако искаме да сваляме по-добре мазнини, отразява се много добре, ако си легнеш преди 11 часа, даже 10:30-10, супер е. И за сваляне на мазнини, и за възстановяване от тежки тренировки, страхотно, има връзка с хормона на растежа, който е в секрет система в пик между 11 и 12. Има връзка с детоксикацията на черния дроб, който те детоксицира от 0 до 4. И всички вие, които си лягате в 2-3 през нощта, без да се налага да предавате домашни, да знаете, че пропускате някои готини неща. Някои хубави неща за тялото си. Ако може да си спомнем думата на папа Авредий Лъв III. Да, тогава въпросното момиче ходеше и продължаваше да си ходи на танци, да преподава танци, май да ходи на работа, да идва на тренировки при нас. Учеше за изпити, лягаше си вечерта някъде към 10 и ставаше към 2, лягаше си към 10, за да хване хормона на растежа. Особено. Ставаше към 2 и учи. И продължаваше да сваля мазнини, да си прогресира и да се възстановява относително добре с тренировки. Разбира се, и в такъв период ние сме и давали по-малко зор, защото това е една от основните задачи на треньора, да знае кога да ти даде повече зор и кога да даде малко назад. И да се върне на тъпомера, някой успя ли да го счупи. Добре. Някои хора си признаха, много хора не си признаха. Виждам гузените им погледи. Ще кажете да дадеш някакви идеи. Идеи даваме всякакви. Може всички да се изправят.
Искам да пробваме да го направим това, което ще направим тук. Ако вземем много да се бутаме, ако има паднали усъкътени стъпкани от тълпата, сега. Благодаря ви, че станахте. Ще направим следното. Повторете 20 пъти, шегувам се. Ще ви покажа няколко подхода, които да може да използвате ежедневно на работа, самостоятелно и с колеги, така че да се чувствате по-добре, да имате повече енергия, малко от малко да работите за някаква кондиция и да намалите шанса да ви боли кръста и гърба. Говорим за съвсем базови неща, упростил съм ги нещата, така че да могат да се карат в... Компресирал съм. Може ли малко помощ отзад, кой беше... формата, имаме нов формат за компресия, който се нарича 280 беше, нали, Вал? Точка 280, добре, имаме нов формат за компресия. Всички, които са пътували от за студента. Искам да започнете да си масажирате леко гърдите и мускулите отзад, основата на главата. Това е едно от местата, които се напрягат най-редовно при работа на бюро и компютър. Намерете кое е тук, къде са местата, където ви е по-напрягнато и отделете повече време. Не е нужно да натискате много, просто трябва да има движение. Ако не сте с някаква много специална прическа, искам да си размачкате и скалпа. Да. Размашкайте си ушите. Размашкайте си дъвкателните мускули отстрани. Размашкайте си единия трапец отстрани с ръка. Размашкайте си другия трапец. Слушайте хубаво с едната ръка, размашкайте рамото на другата, бицепса надолу, предишницата. Хубаво може да стискате, може да правите кръгови движения. Спенете ръцете. Много добре. И сега дясната ръка размашка и лявата. Атаката мускул. Горе. Може ли чудо? Да. Само мъжка с позволение. Размашкайте другата гърда. Особено от тук горе на повечето хора е така по-натега. Ти си ли мъчката? А, не пред хора. Може да го стигне. Сега сменете ръцете, размашкате от другата страна. Открийте къде се минаваме тегните точки. След това ще ви дам съвет, че със една така тени стопчица. Трябва да боли навсякъде, не? Ако се пи цяло нощ. Сега... Това е синдром на щупения пръст. Това е най-важното.
кой. Добре, продължаваме към най-специалната част. Искам да се знаете за запис. Може ли? Представете си, че задника ви има външен ръб горе. Обикновено тук се насъбира най-много напрежение. Разтрийте коляното, лекичко, и продължете с пърсеца. Сега да прием как другото петро няма да го прегнем. То е не по-малко готово от първото. И сега се целуете лакичко. А за какво пиеме кафе? Това има много по-силен ефект. Как са хилене, не? Ще се върна сега. Това е супер. Това е супер. Супер, как се чувствате? Експорни! Разпачвай! Страхотно! И сега може да го докараме обратно. Някой помни ли в училище равнисло от коя страна беше? От лявата или от ясно? Лявата! Айде, кой ни е равни, само да се сложите да видим за всеки случай. Лявата! Сега искам да направим следването. Сложете ръчички зад главата. Точно така, като воинци. Ей, колко мен екшени сте гледали ми върху. Бете малко по-широко стъпалата. Сега искам да следвате новите инструкции. Ще клекнем през цялото време. Тежестта трябва да бъде равномерна върху стъпалата. Отихи коленете навън. Това е общо взето. Момент. Ще обясня малко по-широко стъпалата. Сега, какво искам да изпълните като условие? Гърба трябва да е прав. И коленете трябва да върват навън и да скъпят стъпалата. И нищо да не ви боли. Това е като условие. Ако усещате напрежение някъде, усвите по-малко или спрете. Ако излизате коленете навътре или ви се изкривява гърба, пускайте по-малко. Сега ще направим няколко клека по следния начин. Пускаме 3 секунди, държим 3 секунди поне на хоризонтал и се изправим. И така ще продължим известно време. Заедно, искам всички заедно, като една група, да клякаме. Павичко, тръгнете с задника назад и след това надолу. Все едно ще сядате на стола. В момент справете се, аз не съм казал стара. Представете се, че ще сядате на стола. Никой не сяда на стола, като тръгва с коленете напред. Това не е като да сгънеш коленете на другар, ще бъде тебе да кажа. Сега. Ще тръгнем на 3-4. И аз ще боря 3 надолу, 3 долу, 3-4. 1-2-3. 1, 2, 3 и изправяме. И пак. Тръгваме. 1, 2, 3. 1, 2 и изправяме. И пак назад. 1, 2, 3. 1, 2, 3 и изправяме. Ако ви е трудно, тряхайте по-малко, отваряйте коленете навън, като отваряте бутите. И тръгваме. 3, 4, 1,
две, три, едно, две, три. И пак, давай. Едно, две, три, едно, две, три. Изправяме. Пуснете ръцете. Това винаги с широк пантал. Сега. Който се намира, който е последен от онази страна на залата, искам да дигне ръка. На всяка редица по един. Супер! Завъртете се наляво към другарчето си. Ако някой се завъртял към вас, завъртете се към него. Супер! Ако следващите по същия начин. И следващите по същия начин. И следващите по същия начин. И още натам. Вие сте невероятни. Кой? Сега, стани с краката широко. Стигни си време за ръцете. Сега, шпутаме ръцете един срещу друг. Стегнати по време, без да се гънем напред. Без назад не съм дал старт, не се бутите още. Трябва да бъде толкова натиска, че да има напрежение в рамения пояс, в коремния пояс, без разбира се да добиете другарите. Това е работа с правило. Ако вие сте мъж 130 кг и сте с 50 кг момиче, по-лекичко. Вие сте 50 кг момиче. По-лекичко. И начало, лек натиск един срещу друг. Давай. Яко дръпваме. Много добре. Супер, не се озовете назад. Много добре. Усетете къде е натоварването. Супер, ако е прекалено лесно, все пак дайте малко повече зор. Говорете с партньора. Абе, да тъсниме малко. Добре, сменете страните. Дай пак. Много добре. Внимавай, стегнете корема и задника, да не се хънете на това. Все пак, това е не да си покажете гениталите. Достатъчно малко почивка. Моли, искаш да излезем? Сега ще стане само това. И следващите лектори ще ме псуват. Аз ще им кажа да псуват вас. Сега, как бяхте по двойки? Завъртете се наобратно. Към нов партньор. Тези, които няма да се завъртете. Ме не е останал сама. Просто се завъртете на 180 градуса всичките. Има ли някой без партньор? Аз. Съберете се. Стана ли някой без? За мен никой няма. Добре, ръцете по местата! Ръцете по местата! Така, изпранете лакти, стегнете корема и задници. И сега начало. Добре. Както ви казах, ако е прекалено леко, дайте малко повече зор. Ако сте прекалено трудно, не се счупайте. Добре. Дай малко повече зор. Айде малко повече. Стоп! Я на фото.
Ако си много добре, стегнете коремия задници, никой да не се, никой да не си показва гениталите, изправете се и стиги се обръвали назад. Вашите генетали се задават. И край. Добре, сега внимателно, внимателно, не бързайте, ще поеме малко въздух. Много внимателно, все пак направете ръцете така, докосвате ли човека до вас? Ако докосвате, елате малко напред или малко по-назад. Да? Не. Все пак някой може да иска да го докосва, друг може да иска да докосва. Но това не е идеята на днешното занятие. Може по-скоро да докосне. Внимателно, внимателно. Добре, след лекцията няма проблем. Сега, тук поемаме въздух и отваряме ръце. Чист по-ниски въздух. Добре, добре, ще започнем отново. Така. И издишаме отпред. И пак. Отворете гърдите, без си гърдите. Последен път отпред. И със леко свиване в гърдите, почне издишаме. Достатъчно. И аплодисменти за всички. Това е нещо, което може да правите всеки ден на работа в рамките на не знам колко ни отнете, 10 минути може би. Малко само масаж, раздвижва нервната система, раздвижва лимфата, ободрява. Много е як. Клека с ръце зад врата отваря и разтяга всичко това, което ни е стегнато. Седим на компютър и стимулира изометрично, статично мускулите отзад на гърба, които са през цялото време са ни така. Разбира се, никъде не трябва да има дискомфорт в корне или в кръст. Ако има, ще трябва да си коригирате техниката. Всичко се учи. Физическата култура също се учи. Тя е не по-малко сложна, не по-малко важна от всичкото IT. Даже няма да кажа, че е по-важна, защото ще ми спретнат някоя мечка. Те са повече от 4-ма. Мен лекаря ми е забранил да се бие с повече от 4-ма. Упражнението с партньора. Съвсем спокойно. Бъдете евангелисти. Заразете колегите от офиса. Ще има албатен цела, сега ще покажа една хавичка, ще стане много хубаво. Каже му, ще му пипаш ли? Нека не бе спокойно, тай се ръцете напред и така. При него се натварват раменния пояс и гърдите отпред и гърба отзад. Голямо натварване за пояса, странично натварване, което като цяло не липсва доста в ежедневието, стабилизация. Разбира се, не се силете, някой да не се изпусне, не всеки си носи резервни дрехи в офиса. И последното, раздишването, леко разтягане. Както ви казах в началото, имахме самомасаж, софтворк. След това имахме две силови упражнения, хардворк, воркаут. И накрая имахме пак малко раздишване, т.е. балансираме ги нещата. Това е нещо, което може да правите в рамките на 5-10 минути в офиса един на ден. Гаранция, ще ви е по-забавно, направете го с някой друг, съберете колегите, кажете им, сега ще направим едни упражнения. Това сърце се нарича Павлов преса, има го като версия с ластик, има го като версия с кабел. Бъдете преносители на здравословната зараза. За повече информация, има го мой имейл в Facebook, редовно поствам неща, които са или полезни, или забавни, или двете. Който е фен, който обича да
на простотията, може да ме следи или да ме добави. Имаме сайт, там публикуваме полезни материали. Повечето глупости са във Фейсбук. Смятам, че поне аз нещо, което не ми е забавно, не го правя. Ако правя нещо, не мога да си го направя забавно, също не го правя. И това е моят стил на работа. Харесвам си работата. Я да видим сега. И благодаря за вашето внимание. Принципно нямаме време за въпроси, но ще отговоря на няколко кратки въпроса. Много кратки, много стегнати. Пречерпал съм темата. 5 минути почивка. Не, не, 5 минути почивка. Обяда следва и в 14 без 5 сме тук пак всички за яката работа, която идва.